В областта на съставенето на патент има реалност, в която онези, които мислят за определена идея и след това я е публикуват, не получават обещетение. И това е, ако и когато идеята стане успешен продукт. Както е известно, тези, които получават цялото обещетение и кредит, са същите хора, които откраднаха идеята и я разработиха, като същевременно представиха идеята като своя първоначална идея. Така да се каже. Това, разбира се, Причинява несправедливост на онези, които излязоха с идеята на първо място. Призовавам за създаване на компания, която ще разработи система, наречена право на първите. Система, чиято цел ще бъде да намери първия човек или първата група хора, които са мислили за идеята, ако и когато тя се е превърнала в успешен продукт, и да работи за изчерпването на правата на хората, от които е открадната идеята, за да им позволи да получат правилно връщане за нея. Ще отбележа, че. Едно, не съм професионалист в областта на редактирането на патенти. Две, това е само първоначална идея, за която се сетих. Три, аз съм човек, който живее с много ниски доходи. Надбавка за инвалидност от Националния осигурителен институт. И не мога да инвестирам никакви пари в разработването на такъв софтуер или система. 4. аз съм човек, който живее с много ниски доходи. Надбавка за инвалидност от Националния осигурителен институт. Следователно не мога да инвестирам никакви средства в развитието на такава система.